Първа игра, първа победа! Здравейте, аз съм ShadowHex и добре дошли в днешният епизод, където ще играем така желаната от вас, Brawl Stars. А първият човек, с който ще цъкам, е Shadow Fox. Преди да започнем с играта обаче, искам да сложим един лайк гол. Ако това видео събере 3000 лайка до края на седмицата, в началото на следващата седмица ви очаква втори епизод на играта. Така че отивайте и пръснете лайк бутона сега. Също, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, понеже все още близо 50% от гледащите не са се абонирали. Безобразие! Да ви напомня, че правим раздаване в Discord на ето това прекрасно АВП, което е близо 100 лева, така че ако искате да се запишете за него, отивайте, линк ще намерите долу в описанието или на пиннатия коментар. А сега ви оставям с видеото и ви пожелавам приятно гледане! Тук... От безплатните неща от паса. Охо, я гледайте колко точки имаме. Това какво трябва да бъде? Хайде де. Рер ще бъде. Какво ни даде? 50 коинс. Няма що. И 100 карти за Едгар. Охо, супер рер. Добре. Апгрейднахме го това. Някакъв емотикон. Плюс 1000 кинта. Нямаме късмет май. Пак отиват Зедгър. О, супер ер. Айде още един път, моля да се няма. 10 джема. Пак супер ер. Няма ли ултра ер? Мога ли пак опенинг правиш, бе? Да. Охо. 1000 точки за всички герои. Идеално. Много добре. О, епик, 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 епик. Какво ще ми се падна от епика? Емотикон. Стига, бе. Що не е герой? И нататъка нещата не съм ги отключил. Гледайте сега, хора. Сезонът свършва след 24 дни. Този няма да го взема, но... Ако гледате видеята на Brawl Stars и пръскате лайк бутона, обещавам, че ще взема следващият пас. Така. Я да видим сега с кой герой ще играем и да го нацепим. Имаме ли някой с малко точки? О, да, имаме доста герои с малко точки. Мале, аз нямам дори половината от героите, представяш ли си? Мале, не знам за какви половина герои ми говориш, аз имам 14. Ето с този ще играя. Нека го понацепим малко. Аз ще игра нещо ново днес. Добре, нямам повече. Леле, аз изхабих всичко за него. Ще му вземем този... Оу, нямам пари. Нищо няма да му взимам. Добре. Подготвям се. Ще игра с нещо, което най-много ми отива. О, не, този ще гърми. Дай на майка. Време да гърмим. Леле, боже господи, давай. Нека видим. Уу, кутийки, кутийки. Давай надясно, давай надясно. Добре, готов за атака. Оп, тръгвам. Нека видим това колко надалече. Имаш доста рейндж. Да, виждам. Така, гърми ги, гърми ги. Оп. Така, оп. Дай тоя, давай тоя. Оп, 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 оп. Дай. Остана на лошия, бе. Добре, пръсната, аз го убих. Така. Окей, окей. Аз смятам на топ кол. Оп. Аз апгрейдвам, леле. Nice. Давай в центъра, в центъра има кутийки. Ела. Okay, okay, okay. О, има дебел. Фокс! Фокс! Убиха ме! Ти реши да скучиш долу добре. Добре, добре, убиваш го, браво. И чакай, чакай, не ги взимай! Чакай, само един язък. Криси в краста. Чакай, няма се крия. 5 секунди. Трябваше да го убия, беше сам. Да. Давай, взимай. Да. Леле! Всичките ми апгрейди се реснаха. Ужас. Трябва да нафармя демидж. Трябва да си нафармя. Ехе. Тия са слаби. Я, остави ми го да го... Боц нас. Добре, ти си. А! Погруднах и умря. Първа игра, първа победа. Let's go, мъжо. 36 000. Пасе. Само си кажи, че искаш да те уча и ще учим. Фокс. Ще ти изчупя главата. Остави ме да умра като куче. Еми, давай. Имам 4 win streak. Давай да ги направим 10.
Въпреки, че тези са и от твоят епизод. Аз имам 3 win streak. Браво, слаб си. Охо, я гледай колко клики. Чек, слаб, кой те би на едно фено? Игра с чупен герой не ми се прави. Да. Оп. Аз трябва да се апгрейдвам. Давай то да го убием. Така, оп. Така, мъртъв. Добре. Ще видим демидж от тази игра. Ще се пазя повече. Мисля, че към сратата от им. Да. А ти можеш да прехвърляш тука, героят ти е перфектен. Между другото, наистина. Давай по тоя. Че? Охо! Не, пусах силата. Да, браво. Направо го размаза. Бълък! Аз... Не мислиш, че го беш толкова бързо. Аз съм могъщ. Ти какво си мислиш? Внимавай, хвърляй надалеч. А ти какво си? Лори и Антлори? Това, а така ли си казаха тея? Фу! Ти какво ти правиш твой герой? Аз забравих. Какво играеш? Героят ми стреля. Чай, аз бих я имам. Леле, лутна ни. Аре. Мъртъв. Аре. Апгрейдвам. И най джема. Оп, аз имам ултимейт. Искам да гръмна искам както да трябва. Искам да го пръснеш. Давай. Искам да гръмна както трябва. Само ми кажа къде съм. Араби им в действие. Отивам. Ето го. Ми... Ще покажа истинската кръв. Чакай. Той ще пръсне. Е, не го оцели! Не те е срам! Така, един долу. Другият е мой. Е, другият е слаб. Другият къде е? Рип! Айде! Добре. Лягай! За малко ще е гръмна както трябва, но няма значение. Ей, пак си повече демидж! Да, добре дошъл. Абе, аз пусвам добро на тази игра. Да. Колко от следващия път отварям частни уроци? 20 лева на епизод, ако искаш. Ехе, ти ще ме фалираш. Мале, гледай какво става. Имат Нита. Нека приемем Данил. Ти винаги взимаш обаче най-лесните герои на маповете. Аз искам просто да си вдигам цяло героя. Аз просто нацелих рандом герой. Добре, тази умря. Оооо! Мъртва? Найс. Чакай. Този е слаб на... Оп. Така. Апгрейдвам. Така, един не го оцелих. А, Фокс, убей го! А? Чай? Изложихме се. Не. Отгоре, хвърли му от на то отгоре. Ето. Айде да знае. Арабската сила! Мале, лошия го пръсна. Той е с нас. А, разделихме се. Апгрейднах. Така. Оп, мъртъв. Така убих това. Ето е тук. Къде бе? Аре, ето къде трябва да е. А не, продължава на то. Нещо не довиждаш. Да, така е. Ами, съжалявам, отпреклявам много гърмене и губа зрани. Така. Ето насам има някой. Да, ето тук. Леле, тия са много бе! Шоу даун. Аз май съм на макс апгрейди. Леле! Аз това му изгърне мяк живота. Въй. Кой има повече демидж, бей? Аз. Аха. Аз имах повече май. Аз имах 37 000. Аз нямах ли 50? Няма значение. Да. Ей. Я се върни до менюто да видя дали не мога да го апгрейда. Охо! Супер рейр! Болото си епик. Няма епик. Рейр при мен. Чакай, мога да взема... Аз направих, че мога да взема Legendary Drop! Какво ще ми даде? Гаджет. За Роса. Стига да е. Дава ми плюс 248 демидж. During her. Супер. Това представяш ли си? Не стига, че има бахти нацепения щит, пък и да бие 200 демидж повече. Откъде за Legendary Drop, бе? Искам и аз. За 10 000 купи. Ти там на 1000 купи и стой. Стой мирно. Атака. Това е притеснително. Така, давай да направим още една победа и сменям героя. Добре. Ооо, тези са някакви обаче зловещи. Да, те изгледат някакви богати. Така. А то дали зачитат демиджа за кутийките или само за играчите, не знам.
само за играчите. Добре. Внимавай, внимавай, лана сам! Яче, аз ще пътя долу. Добре. Опа. Само че те май ще щупят нас. Айде. Чай, взехте двата джема поне. Помощ, трябваше да дойдеш, бяха мъртви. Не бяха. Добре, чай да спална, чай да спална. Много лошо ръчна. И чай да спална, чай да спална. Оп. Давай по тоя, апгрейдвам. Не. Добре, еми. Добре. Няма за кога. Няма за кога. Секунди. Изчакай. Изчакай да спавам поне. Преги убиеш. О! А така. Ела тука, маестро! Ама... Дай, хвърли! А така, давай. Турмоз. Оп. Добре. Добре. Внимавай. О, така, това заболя. Дай той отгоре! Оце... Мале! Апгрейвам по 7 път. Така, оп. Чай! Аз ще го счупа. Опа. Аре бе. Един удар му трябва. А не го оцелих! Браво бе, Фоксче! Nice. Пак ги сипахме тази игра. Да. Айде добре, толкова път си повече демидж. Ти имаше едно убийство и беше мъртъв през цялото време. Няма значение. Winstreak 7, let's go! Добре, време е да сменим героя. Поразпукахме ги. Супер реал. Митик! И ми дава... Пак ти вързията. Какво? Нов герой? Дали бе? Тик! Да, дали ми нов герой тик? Вързийка. Защо получавам само карти за Едгар при положение, че аз го нямам? Давай, айде. Един лайк, един кубок. Виж ли? Какво? А... Какъв е тоя, бе? Не знам, какво означава кубок. И аз. Много лайкнете, за да не ядете кубок. Най-вероятно бой. Дай за тия двете! Оп. Васе. Тодро ю. Добре, айде, бе. Ти ги уби сам. Така. А, лошо его, лайка. Лайк или кубок? Кубок. Оле, то ще ти изяде. Добре. Добре, нищо. Поне ти си... Чакай, няма да ги взимам тия. Да, окей. Okay. Ще ти чакам да се върнеш от страната на... Мали, изкушават ме. Добре, тирач. Така е, между това съм твое място, би ги взял. Така, айде. Тост пак и той! Ей! Айде! Този има имюн, внимавай! Избягай! Не, няма къде да оставам на едно! На едно HP остана лошо! Аз убих другия между другото. Е там горе. Убих го с ултимейта ми. О, това видя ли? Леле, мале как го уцели, Така. Аз съм с 18, искам да му оставиш. Искам да ги изпепеля. Аз ще им... Нека видим. Не ти, казах ти аз. Давай. Това? Какво ми хвърли това? Изпепели ги. Покажи ми какво прави моят герой. Гей сега, ето тука ще ги бия. Не, ти ще ги... Ти почти ги уби. Стой, нека умрат от това. Раз. Той сега ще го чупи. Айде де! Между другото, както се яха там, можех много яко да ги убия. Вот. Гери сега. Сигурно 50 000 демидж. Аз съм 50 000 демидж. Айде. Аз колко съм? 34. Не видях. Опа. С ето този, не мисля, че изобщо съм играл даже. Нека първо го вдигнем малко. Да го изберем. Пише, че е асасиан. Давай, Фокс. Найс. Добре. Мога да е с 200, твоя с 0, няма проблем. Да, новобранка съм. Новобранка? Ти си тя? Я гледай нагоре какво става. Пусна нагоре. Аз съм с мотор, че би трябвало съм по-бърз. Я да видим. Айс, мама! Аз съм даже по-бавен. Жената е по-бърза от те. Я. Доста интересни изстрелям. Ой, по той. Ута ми е да се дашвам, това е много безполезно. Имаме 4 джема, сега ще имаме 6. Така, оп. Ой.
Найс. Шоудаун толкова бързо. Оп. Изи. Аз убих и двамата. А не, това беше само един. 28 006. Това беше много бърза игра. Да, обаче този герой определено не е май за този мод. По-скоро бих го цъкал на джем граб или нещо такова. Я... Виж. Би мога да го играя, така че да подсъкаме него по-скоро. И ми остава още една победа до отключване на нещо, не знам какво е. Давай, реди. Нека разберем. Да. Би, този герой ли ще играеш? Какво прави? Пчеличката Мая. Пчеличката Мая? Време е да ги погалиш. Защо всички са толкова далеч от нас, кашончета? Жилото наистина. Играта не ми харесва. Явно иска да правим килове. Аштаг хейтърс. Мале... Давай тия пред нас. Не, не, давай това тука. То горе. Той има две такива, човек. А така. Оп, не го оцели. Така, оп. Дай кашона. Така, дай горните кашони. Добре, аз ще го турмозя, и няма да го давам. Аз взимам кашоните. А? Крол зад нас! Ау. Дай надолу. Да, доста гадове мръсни. Ще го цели ли? Не. Я ти го спамил там, аз тука. Добре. Оп. Сега ще ги научим. Че, за... Не ги видях. Yes. Не, ама... Мале! Това му беше лута. Мале, миличка. Аз заминах. Дали бе? Стой назад. Не знам как можех да се измъкна от това нещо. То просто ме настигна. Леле, трябва ми кашони! Добре, убих една. Фокс, ти си! Пръц! Така, убих един. Ай, как ме оцели от мали! Умрял, така. Няма къде да ходи. Шоудаун, вземи го. А, не, тия с 12 ще са трудни. А, то не трябва да те цели. Фокс! Ще ни пръснат! Трасхил. И само то да ги убя. Скачваме им. Не, не можеш! Скачваме им. Давай! Мене пак това ме пръсна. Няма. Не, нямаш как. Този герой е много счупен. Те бяха много добро комбо. Хем настрани, хем се слива в едно. Аз помня, че Готио много го цъкаше и... А, Уинстрика се запазва. Като сме втори, добре. Да, точно, на две, добре. О, як е пред нас! Ето това, че е вкусно. Играта просто ми каза, че е пен. Просто мирише на победа, разбираш ли? Е, айде де, той е моя, много малко демидж бие. Ела насам. Чудо това. Така. Ела в центъра. Добре. Това му карах малко. О, той го убих даже! 8, дай да го убием! Фокс! Аз Фокс! Им... Е, ти защо им скочи? Уби човек, който е седно пред човек с 8! Логика, брат! Защо? Точно така. И сега съм готов да ги избия. Да, и ме остави да умра. За човек с едно. Да. А, и той е седно. Да му е вкусно. Трол такъв. Оц. Така, мъртви са. Оц. Къде отиде другия, бе? И двамата са мъртви. Той ще остава в красна. О, не. Я да видим дали ми се отключи от това. Да. Дава ми нещо. Rare. Аре, да, пак е Rare. И нищо. Безобразие. А това защо не се такова? Е, това мощин. А. Само Rare. Той беше. Рип късмет. А сега ще ми даде 200 коинс на 10200, леле. Еми, аз ще фармя и извън клипове чат, за да може максимално скоро достигнем 20-30 хиляди купи.
Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, искате още да разбравите, разчупите лайк бутона, да оставите в един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре. Чао.